Здравейте! Вие сте отново с Даскал по музика и днес наш гост ще бъде Димитър Ганчев, Майт, който е миксинг инженер и е миксирал страшно много песни. Той ще каже колко много, дали си води сметка. Да дадем думата на Димитър Ганчев, Майт. Той е наш гост през Zoom и също участват ученици от музикално училищна телевизия MuTV. Майт, здравей, благодаря ти, че се съгласи да дадеш това интервю. Или всъщност то няма да бъде интервю, аз се надявам да бъде един образователен урок, в който да разкажеш за твоята професия. Но да започнем малко по-далеч. Кой си ти? Давай. Кой си ти? Аз съм Димитър Ганчев. Бургас, роден, израснал, голяма част живял в Бургас. Това съм аз. Микс инженер. Правя музика, занимавам се с музика от по 90 и някоя година. Покрай баскетбол играех и покрай баскетбола се запознах с Рап Нация. Една група, може би първата българска рап група, нали така поне се говори, не знам колко е верно, колко не е. Но там се запознах с тях и 94-та, може би, и 3-та, 4-та, Владо ми каза, вземе да напишеш един текст за студиото, да влезеш, да запишем и влязах и от тогава. А всъщност като малък съм се пробвал на цигулка неуспешно, след което цигулката е станала града на врата. И да. Дараните слушат много класически музиканти в момента. Дядо ми и баща ми са го приели доста сравнително спокойно. А те са музиканти. Защото, нали, да, най-вероятно ще да го... Ами дядо ми, светла му памет, то той беше цигулар. Но в последствие разбрах, че баща ми е имал същия път. Нали, цигулка, след което цигулката се е превърнала в съоръжение за спорт. Да. И явно е такъв път. Имал си музикална кариера. И тъпо след, окей, правих музика, имах група, правихме музика и в един момент почна ме става безинтересно и такова да бъда аз артиста. И почна ме става по-интересно цялостната продукция, студиото, работата в студиото, създаването на цялото нещо, отколкото чисто композирането и примерно писането и изпълнението. И времето ми се зае много повече с тази дейност и все по-интересно и по-интересно почваше ме става този целият процес, отколкото пък и видях, че нали, талантите ми не са от най-развитите в тая област. Има пъти по-добри хора, композитори, текстописци, мелодисти и така просто времето ми се зае изцяло с звукозаписи смесване и вече не знам колко години. И ти започна как? С компютър някакъв, най-вероятно. Аз започнах с компютър, записвайки собствените си неща. Нали, всеки оттам почва. С грамофони записвахме собствените си неща, смесвахме ги, правихме ги и аз достатъчно много се вълнувах винаги, като взимах касетки. Мисля, окей, дискове за вас. И отзад в обложките винаги пишеше кои хора са участвали, кои са писали текстове, кои са писали музика. Имаше страшно много информация и винаги четях кои са продуценти, кой какво е правил, и после почвах да ги търся. Това беше в аферата, в началото на интернет, и открих кои хора какво са правили и всъщност се запознах. Един мой приятел имаше имейл, аз нямах, и се запознах. Но всъщност да, почнах да си правя имейл, защото щях да кандидатствам в щатите в университети, ми трябваше имейл и да се направих имейл. Се запознах с един пич, който е смесвал Redman, Public Enemy и там групите, които аз съм слушал, и се запознах с него и му писах имейли, той отговори и достигнахме до един момент, в който беше: абе, взема ти пратя една песен да смесиш, и той каза, че прати, и аз му я пратих в диск, тракове по почтата в щатите, и той е смеси и я върна, и си спомням, че примерно теглих обратно, като върна микса и прати микса, всъщност прати инструментал, не знам защо, но прати инструментал и примерно го теглихме 4 часа. Такова беше, молец се, не забивай, нали, модем, такова, молец се, не забивай, не забивай, чакай да се изтеглиш, откъд заби, като се спира и почваш от начало. Но спомня, че го теглихме 4 часа и имах един приятел, който майка му работеше в Нефтохим, а там интернетът им беше доста стабилен.
и ходихме там да го тегля. И така е, всъщност той го върна това нещо и като го върна почти се разплакахме и бяхме такива, окей, добре, ние какво правим, защо го правим? Как? И почнах да задавам въпроси, той ми отговаряше. Звучеше добре. Звучеше недостижимо. И така лека полека той почна да аз да задавам въпроси, той да ми отговаря и заедно с хората, с които работихме и с един Михаил, който страшно му ми помагаше и откривахме някакви неща, се задълбахме много сериозно в това нещо. Вече и почнахме и го приехме за много сериозно, защото ние си мислихме, че някакви неща достигаме, пък в един момент е така всичко се разби. Всъщност, а, не се разби, но се отвориха едни коренно различни светове. И този човек беше, той Хайтауър се казва, беше доста склонен да помага и да ни споделя някакви неща и лека по лека, лека по лека. И след това дойдох в София, защото в Бургас вече нямаше какво да прави, дойдох в София и запознах се с Димо, всъщност Димо от Пив. И на един концерт в Бургас чух приказка, която те на концерта пеят по корено различен начин и пеят... припева на приказка го пеят наобратно. И звучи като някакво такова индианско, като някакво някакъв събор, някакво трайбъл, такова нещо, което е много му впечатли и страшно впечатляващо. И тогава се запознах и с Димо и му казах, искам да направя ремикс на тази ваша песен, но по този начин, по който вие го пеете наобратно и има корено различно настроение. Той каза, окей, вика, маре, ма вкъщи да запишеш това цялото нещо, да го запишеш, да го имам, за моята сцена да го бачкам. И той дойде и го записа и аз почнах да работя върху песента и така се запознах с Димо и направихме песента и дойде времето, в което отивах в София и казах, имам нужда от работа, нещо да работя, студио. Той имаше студио тогава, работеше с Stars Records и имаше студио. Вика, идвай да бачкаш при мен, ще бачкаме заедно. И така се събрахме Димо, един негов съученик и приятел Гулита, и аз си направихме студио, което записвахме и продуцирахме музика и ей така се стана, си продължи и после всеки си пое по неговия път. Димо си се занимаваше с групата, Гулята, той композираше музика, основно това му беше фокуса, на Димо фокуса му беше групата, на мен фокуса му беше студио и лека по лека работихме заедно няколко години, след което всеки си пое по собствения път. Аз почнах да работя с Мага. Двамата имахме студио и работихме, след което аз се отделих, вече бях достатъчно заед, за да мога да се занимавам. Защото с Мага ние всъщност бяхме пак продукционен екип, в който се разпределяше работата. Той пишеше песни, ние създавахме песни, в същото време пък имаше студия на част, която хора се обаждаха просто да записват и да бъдем студио. И едното се разрасна до толкова, че трябваше да бъде автономно и аз просто се отделих, за да мога да го развивам това нещо като индивидуален бизнес. И вече може би, не знам, от 10-на години правя. Значи само... Теб се познаваме долу-горе 8-9 години. А ти... 10-на години... 10-на години се издържам и се занимавам само с миксинг автономно, без нищо останало. Не, сега съм в това студио от 2010-та. От тогава се занимавам с това... само единствено и това ми е единственото ми занимание. Защото преди имаше, допреди това беше с Мага, участвахме в някакви продукции, но тогава, от 10-на години, само и основно това. Иначе, реално, мисля, че за първи път ми платиха да работя 2003-та Любо, група Т. Тогава, може би, те за първи път дойдоха и казаха, че имат нужда от смесване, макар че ние им помогнахме и със създаването на песента, програмирането на бит. Въобще много неща. Това е просто един такъв процес, който не е еднократен процес и не е строго дефиниран това е това. Студийния миксирането и студийната работа. То е такова едно от всичко по-малко. Някой път изисква много неща, някой път изисква едно нещо. Мисля, някой път се изисква да се пресвирват неща, да се сменят партии, да се участва в аранжимент, някой път въобще не се изисква това нещо. Някой път се изисква да се помогне в продукцията с направянето на бита, примерно, или структурирането на песента. Някой път се изисква има нужда песента и продукцията да и се помогне, примерно, с измислене на бек вокали, на някакви хармонии, на нещо си. Някой път е просто всичко е толкова хубаво направено, че единственото нещо, което можеш да направиш е да седиш далеч от това цялото нещо, да се месиш възможно по-малко, за да не го развалиш. Просто да се наслаждаваш на този целият
на това цялото нещо, което се е случило. А, защото нашето предаване е насочено към ученици. И по този начин ги свързваме с различни професии, свързани с музиката, нали? Да. Не е само изпълнителя по телевизията, отзади има милиони, айде, много са, но десетки други, които се занимават. А, мисълта ми е как се научи да смесваш музика. Просто тръгна да смесваш и стигаш до едно ниво, защото абсолютно съм убеден, че много хора включват компютъра, вземат сега, дали са пиратски, дали са безплатни програми, а, нали, започват да смесват тук малко ниво и така нататък. И така. Но идва един момент, в който е тая стъпка към професионализма, към другото ухо. Аз знам, когато идвах за първи път при теб в София, ти мисля, че беше година след като беше във Франция. И първия път, когато ходи във Франция, и беше така доста впечатлен. Наре. Това ли е било скока, твой скок към професионализма? Или? Всъщност, да. Значи аз почнах, когато започнах в Бургас да се занимавам и да си правя моите неща, бях чувал, че има такава специалност на режисура, бях чувал, че се изучава в академията и бях се замислял да кандидатствам. Само, че понеже не съм подготвен да държа изпит, особено на инструмент, и в Бургас имах собствен бизнес, занимавахме се и въобще беше такъв момент, в който няма да кандидатствам, но се свързах с хора. Един мой колега в Бургас, жена му беше цигуларка все още, и тя беше неен колега, учеше, беше завършил тон режисура. Та тя ме свърза с него и аз го помолих дали мога да взема учебници, по които те учат. И няколко пъти, като идвах в София, се срещах с него. Той работеше в Радио Експрес, може би, не знам, и ме даваше учебници по тон режисура, акустика, не знам, нещата, които учат в академията, които се изучават. Аз си ги принтирах и почвах да ги чета, запознавах се с всичките тези неща. Всъщност се самообразовах, едва ли не. Страшен. И после почнах в интернет да ровя за всякакви материали, чисто образователни, да науча някакви основи. През тези периоди, 99-та, 2000-та, нещо е такова. Защото, за да разбера основите на това цялото нещо, защото имаше момент, в който, нали, просто ние се смесваме и правим нещата така, както ние ги чуваме и както на нас не допадат. Но в един момент, като че ли липсва някаква такава стабилна основа, върху която да стъпиш, и винаги е, сега това дали е така, дали не е така, се задаваш не такива фундаментални основни въпроси, които ако нямаш това нещо, в смисъл, научено, мисля си, че изграждането, това е като строителство на къща, като нямаш тая основа, не можеш да градиш много на високо. Просто не можеш да градиш на високо. Окей, може да си много интуитивен, може да си много креативен, може да имаш страшни идеи, но всъщност ако нямаш основата, ти не можеш да изградиш каквато ще да е форма. Нямаш шанс. Можеш съвсем минимални основни неща да направиш и нямаш шансове за прогрес. Сам се учих и реално откривах някакви неща, тълкувах си ги, четях и си ги разбирах, но в общи линии цялото нещо ми беше много интуитивно. И да, почнах да работя страшно много с различни музиканти, от различни музиканти научавах страшно много неща, които всъщност нямат нищо общо с специалността тон режисура, но имат общо с музиката. Защото в крайна сметка ние правим музика и това не е техническа специалност. Особено вече в момента не е техническа специалност, защото компютъра извършва една огромна част от всички технически характеристики. На времето може би е било безумно техническа, в момента не е техническа. Та, и общувайки с страшно много музиканти, те пък, нали, тези хора, за тях техническите аспекти не ги вълнуват толкова много, колкото чисто музикалното и емоционално състояние, и това страшно много ми пречупи гледната точка, и работя, правя много неща, и въпреки това не достигам до някакви прозрения и до някакъв успех. И да, 2010 година, мисля, че беше във Франция, правят едни семинари, такива образователни, които една седмица отиваш и реално една седмица прекарваш с някой микс инженер или продуцент, и той споделя всичко, което знае. Няма строга
строг хорариум, не е като в университет или в училище, за да има програма някаква конкретна. Просто е 7 дена по 12 часа, по 15 часа на ден прекарваш с този човек заедно с още 12 други души от целия свят на всякакви нива. И той просто споделя всичко. Всичко. Кой каквото го вълнува. Хубавото на това цялото нещо е, че всеки е на различно ниво и всъщност споделянето е от 0 до 100. Защото всеки е на различно ниво. И ти научаваш страшно много неща. Всеки произлиза от коренно различна среда, от коренно различни вкусове. И всъщност това научаване за мен беше тази сблъсъка с това нещо. Беше такова, ми отвори света. И всъщност разбрах всичките тези въпроси, които имах. Просто им разбрах отговорите по много приятен начин, чисто виждайки хората и споделяйки ги, а не написано на някаква хартия, нали, нещо си много по-чисто, много по-човешки, разбрах абсолютно всичко. И беше такова, окей, и хубавото беше, че се срещнах с един човек, който, нали, има кариера колкото моят живот до тогава, като и до момента, де, който бях, той е същото като мен. В смисъл същото е. Просто той го е правил достатъчно дълго време и е имал опит и е имал учители, нали, които да го научат, защото окей, Тони е завършил Бъркли, класически китарист. Цялото му име, защото да го знаят ученици. Тони Мазерати. Тони Мазерати се казва човека. Един от най-добрите микс инженери в момента, в смисъл да работи с Бионсе. Последно е правил Селена Гомес, последния албум Чарли Пут. Въобще е такова топ човек. Та той е класически музикант, завършил е Бъркли. Нали, както той казва, в прав текст ми казаха, че не съм от най-добрите музиканти и по-хубаво да се прехвърля в друга специалност. Но, нали, този човек е имал учители, ментори, които са го научили на тази специалност и бидейки дълго време в студиото е научил всичко, което знае. Та и аз, бидейки дълго време с него, научих неща, страшно много неща, страшно много неща. И всъщност да, това ми е отварянето. Но основата ми е, аз се учих, не минах през училище по този начин, сам се научих. Не знам доколко успешно, доколко не, но да, според мен това е, да, според мен училище, университет, образование, за да те даде стабилна основа и ментор, за да те научи всъщност на професията и на занаята, е, това е пътя на развитие в каквато ще да е сфера. Просто в каквато ще да е сфера. Защото всичко е занаят и някой трябва да те научи на занаята. Но университета няма те научи и образованието няма те научи на занаята. Ще научи на основите, на нещо, на което можеш да си стъпил и да градиш нагоре. Добре, за учениците, които не знаят, какво прави един миксинг инженер? Слуша музика. В най-общи линии слуша музика. Слуша една песен по 200 000 пъти, но слуша музика. Окей. Различни неща. Всеки път различни неща. В общи линии е като да речем е... нека го дефинирам добре как да го направя. Окей, нека да е като готвенето. Има рецепта, има продукти, някой ги е събрал, сложил, подготвил, почти е сготвил нещото, но има нужда от помощ, където някой да му помогне с примерно лека промяна на дозировката, да речем на солта, или примерно малко ще добави някаква подправка и ястието ще стане същото, но уникално. Но много по-специално. Реално всеки може да си го направи, но тази помощ е това, което аз правя. Аз реално не създавам песните, хората си ги създават, хората си ги правят, измислят и аз в един момент се намесвам и просто им помагам с във взимането на някои решения, може би защото, нали, те са отдадени и превързани в този процес, който са извършвали прекалено дълго време и просто не могат да го погледнат отстрани и не са обективни. Но, примерно, правя, най-грубо казано, правя баланс между инструментите, правят
ако е нали, малко по-философски погледнато и такова по-общо, е... аз помагам с разказа на историята и се опитваме на слушателя да му кажем, слушай сега тук това, слушай. Слушай тук това. Тук слушай това. В общи линии, като малко като режисьор на филма, в който, нали, като ти акцентира на някакъв момент в кадъра или на някакъв момент от историята, ти гледаш него. Нали, ти гледаш целия филм, но в един момент гледаш това, после гледаш това, после гледаш това. Микс инженера това прави. Помага на продукцията, като да е... Сега обърни внимание на куплета, примерно виж каква хубава мелодията, да речем тук на солото, или примерно обърни внимание текста какъв е, виж какви неща се случват. Примерно е такива неща. Но да, може би като готвенето, това в един момент се намесвам и помагам да стане... Да звучи хубаво и насочваш вниманието на слушателя към важните моменти. Да, защото виж, песента е разказ. Той е един разказ, който започва и свършва. И си има като разказ. Има си моменти, има си фрагменти, има си детайли. И нашата задача е да направим този разказ много по-обаятелен, много по-привлекателен и интересен за слушане. И ако е монотонен и еднопластов, много бързо на слушателя ще му стане скучно, нали? Примерно, както и в една книга, като седнеш да четеш, примерно аз, четейки книги, най-много мразя дълги пейзажни обяснения. Това поводявам. Такова, като има 6 листа да ми обясняват каква е природата, да, окей, много е хубаво, но ако това нещо, примерно, ми се събере и с някакъв диалог или с някаква случка, ще ми мине много по-лесно и много по-лесно ще премина през това нещо. Докато ако е някакъв дълъг пейзаж, обяснение, чета през редовете, защото окей, разбрах го. Дай нататък. Та същото нещо и с музиката. Нали? Ние разказваме една история и се опитваме на слушателя да му я направим всеки един момент все по-интересна и по-интересна, да му привличаме вниманието и да не му доскучава. И трябва да му привличаме вниманието във всеки един момент с различни неща. В един момент е с куплета, в друг момент е с припева, с вокали, в трети момент е с някаква хубава мелодия, в четвърти момент е всичко ще спрем, ще оставим пауза, в която да е, какво стана, нали, стана тъмно, какво се случи, оп, пак се появяваме. Монотонно. Дори аранжимента да е монотонен, ти правиш така, че да има развитие. Да. Ами помагам, да. Защото целта може да е монотонен. Но, нали, опитвам се, ако целта... Има и такива песни, примерно Били Айлиш, нали, не е най-развитото музикално аранжиментно състояние, защото тя е монотонна и меланхолична. Но въпреки това има достатъчно количество случки, които те карат да слушаш през цялото време. Аз гледам твоите подкасти, които прави за Sound Ninja с Ицо, с Христо Рачев. Тук е мястото, аз винаги съм бил благодарен, когато преди година и половина идвахте в Търново двамата да покажете на учениците как ти си миксирал песента. Беше огън на графа, точно беше излязла с неговото разрешение, разбира се, и Христо беше донесъл на тези контролери и учениците бяха много възхитени. Та, мисълта ми да се върна, следвам твоите подкасти, когато си ти, и слушам. И знам твоето мнение за това, че ти не влизаш много технически вътре, но ти имаш техническите умения да знаеш как да постигнеш това, което искаш да постигнеш. За тебе няма значение дали това се казва Х или Y или Z. Важното е, че това Х, Y или Z, говоря за устройства, плъгини и така нататък, ще ти донесе това, което искаш ти. И ти напоследък говориш постоянно за настроението, да предадеш емоцията. Как предаваш емоцията в една песен или ти помагаш на изпълнителя да предаде емоцията на публиката? Нали, това е много важна част в твоята работа. Как усещаш една песен? Слушаш я 5, 10, 20, 30 пъти и тръгваш. Само да добавя, аз съм бил веднъж, когато идва в София, и една песен, тук едно момче записал Трявна и трябваше да я миксираш. И Митко я пусне още от първите такти, почна да се клати, нали, да танцува с песента. Ами, това го научих по трудния начин. Все си мислех, че е техническо, все си мислех, че е от устройствата, от картата, от компютъра, от не знам си какво, и винаги го отдавах на това.
Всъщност не е, но борбата ми с това нещо, мислейки се, че всичко зависи от някаква техника, ме научи до такава степен, се запознах с техниката и ме научи до такава степен, че да мога вече да я ползвам по такъв начин, като, чисто като инструмент, за да мога да се изразявам с нея. В смисъл, това е като, нали, пияното, да речем, в смисъл е техника. Реално е устройство, има си технически характеристики и в един момент е голяма битка и сега си мислиш, че е до пияното и клавишите са тежки или клавишите са леки или струните не са такива, или е малко, или е голямо, нали, милиарди такива неща. И... Но въпреки това продължаваш да свириш и в един момент той просто става инструмент, с който ти успяваш да се изразяваш независимо в какво е състояние е пияното. Убеден съм, че всеки един виртуоз, всеки един добър инструменталист, независимо на какъв инструмент му поставиш в ръцете, той ще извлече максимума от него, за да се изразява с него. Но, нали, това отнема време да познаваш и технически аспект на цялата случка, за да можеш в един момент просто да го пренебрегнеш и да твориш. В смисъл, наистина да твориш. Аз лично това го научих по трудния начин, борейки се с технологиите и все технологиите са ми били виновни. В момента ми е затварям си очите и слушам музиката. И наблюдавам себе си. Как реагирам? Как реагирам във всеки един момент? Тук танцувам ли? Не танцувам ли? Плача ли? Тъжно ли ми е? Сещам се за някакви моменти? Радвам ли се? Смея ли се? Просто наблюдавам себе си. Защото това нещо... реално е емоцията и състоянието на песента и това, което иска хората да почувстват. Няма как да се обърка. Няма как. Тъжната песен е тъжна песен за всички. Тъжна е по различен начин, защото всеки се спомня различни тъжни моменти, но тъжната песен е тъжна. Танцувалната песен е танцувална за всички. Едни танцуват по един начин, други танцуват по друг начин, трети не танцуват, защото се срамуват, но си топат с краче. Но това въздействие, то е... то е еднакво за всички хора. И това съм аз. Като си пусна песента, просто спирам да мисля за техническите неща и просто се оставам да видя къде ще ме заведе, какво ще почне да прави тялото ми, какво ще почна аз да правя. Какво просто ще почна аз да правя. И в процеса на работа, нали, това на едно слушане, на второ слушане, обикновено първите ми няколко слушания са най-емоционалните и най-безпристрастните и са ми такива най-чистите слушания. И се опитвам да запомня какво е било и в процеса на работа да се наблюдавам. Ако примерно в първото слушане аз страшно много танцувам на тази песен и примерно в четвъртия час работа, ако аз първо танцувам, най-вероятно съм объркал нещо. Най-вероятно нещо съм направил, че песента вече не танцува. Аз не танцувам. Какво се е случило? Може да съм уморен. Окей, спирам пауза, почивка и пускам пак. Ако не танцувам, значи нещо съм объркал. Мисля, ако песента, нали, да речем, разказва някаква любовна история и в мен не провокира желание да се обадя на сина ми или на жена ми или на някой, който го обичам, значи пак нещо съм объркал. Мисля, това са... реално аз се наблюдавам през цялото време себе си, как реагирам на това, което излиза от колоните и ако то е вярно на песента, всичко е окей. Мисля, всичко е окей. Няма никакво значение... какви инструменти, няма никакво значение техническите аспекти, но това ми е. Аз просто реагирам на музиката и правя всичко въз основа на тази реакция, да подсили тази реакция и да ми я държи възможно най-жива дълго време. А това как? Просто се научих с годините да знам кои инструменти и как да ги използвам така, че да ми влияят, да ми помагат на... това е практика, всъщност. Това вече е практика. Просто сядаш и практикуваш и правиш някакви неща да видиш как всъщност ти влияе това нещо. Как, мисъл, нали, нещо, което със сигурно знаме, ако искам да е интимна песен и да е много лична, просто гласа трябва да има по-малко ефекти. Защото някой, когато лично на тебе ти говори и е много близко до теб и е много интимно, ти чуваш гласа му много близо до себе си, а не в банята. Нали, не го чуваш далеч. И това моментално по мен е всичко. Thank you.